Много хора казват, че в Босна няма пирамиди, че това, което там се рекламира е местна измислица. Така ли е и има ли нещо истинско в това, че има пирамиди? Това, което виждам аз и го усещам чрез Вселената, има пирамиди и те са на над 10 000 години. Те са направени от тогава те наречените божествени същества, така са ги наричали, които са дошли, за да могат да помогнат на Балканите. Енергията в пирамидите в Босна е много енергийна и много структурираща. Там, когато са дошли те наречените висши същества или извънземни, според така на Балканите, които са идвали, те са направили така, че да може, когато човек влезе в долу има тунел и преминаваш през него, но виждам, че те не са го разкопали нацяло. Този тунел, той, когато преминаваме, структурира енергията в нас и балансира. Тя също е и лечебна. Помага за пречистване на очи, хора, които имат проблеми с очите, които имат проблеми с щитовидната жлеза и е много хармонизираща. Там могат да се правят и много хубави медитации. Просто самата пирамида е много добре пресметната, но хората, понеже не вярват и отричат, живеят в отрицание, не могат да приемат тази божествена енергия, която са ни оставили тогава тези тъй наречените феномени или висши същества. За мен е нужно да се съхрани и да се разчисти, защото ако тя се разчисти от всякъде, ще видим една уникална пирамида, която прилича на Хеопсовата пирамида.